Ежедневно послание за атеросклероза. Това е тихият шепот на сърцето, което е задържало твърде много. Твърдостта в съдовете, в кръвоносните съдове, е огледало на твърдостта в чувствата ти, мислите си, действията ти и решенията си. Когато животът не тече свободно, енергията се ствърдява, както и пътищата на кръвта. Отпусни контрола, позволи на любовта да се движи, пусни болката, която задържаш в мълчание. Създай нов вътрешен поток на лекота, прошка и живот, смирение, търпение, благодарност и любов. За лична консултация и енергийно лечение напиши на лично съобщение.